Мотивация. Най-лошото нещо, на което се надяват неуспелите хора. Или по-точно голяма част от неуспелите хора. Откъде го знам? От личен опит. Но нека да обясня, защото за някой може да е малко сложно. Така, продължавам. Мотивацията е нещо моментно, което няма как да ни държи в кондиция дълго време. Ако ние не правим нещо дълго време, то няма как да забогатеем, няма как да сме здрави, няма как да сме слаби, в моя случай, но и няма как и да сме богати. Всички професионални спортисти това го знаят изключително добре. И в тази връзка препоръчвам едно хубаво събитие, което ще се случи от нашия световен шампион, но който търси, ще намери. Да се върна. Всички професионални спортисти знаят, че мотивацията е най-лошото нещо, защото тя е като да запалиш огън от слама. Изведнъж тръгва да гори, но не слагаш ли ти дървета в този огън, и то малки дървета в началото, да се научиш, да се дисциплинираш, да се малко или много дресираш към конкретното действие, няма как да разгориш огъня. Ако искаме да бъдем успешни, да имаме един стабилен огън в живота си, за всички хора около нас, е задължително да имаме дисциплина. Дисциплината е постоянни, ежедневни действия. Колкото по-качествени са ни тези действия, толкова по-добър ще е резултат. Нека да създадем една по-добра България. Бъдете здрави, бъдете българи, до скоро!